Здравейте! Продължаваме нататък в курса по веб програмиране и темата е PHP променливи. Какво представляват променливите? Променливите могат да бъдат разглеждани като контейнери за съхранение на информация. Как се декларира или създава променлива? В PHP променлива започва с знак $, ето този, последвана от име на променлива. Например, по този начин това е променлива от име variable. Съществуват някои правила за декларация на променливи. Значи променлива започва винаги с знак $, последван от име, например променливата car или нещо друго. Име на променлива трябва да започва с буква или знак за подчертаване. Този знак. Променлива не може да започва с цифра. Също така, име на променлива може да съдържа букви от А до Z, цифри от 0 до 9 и подчертаващо тире. Също така, имената на променливите са чувствителни към малки и големи букви, т.е. тази променлива H и тази променлива H са две различни променливи. И сега ще направим един пример. За целта ще си стартирам сървърът. Момент докато зареди. Така, зелена ми е иконката, значи всичко е окей. И ще си създам един скрипт. Както вече знаете, PHP кодът започва с отварящ акт по-малко, въпросително и PHP, и последвано от въпросително със знак за по-голямо, и между отварящия и затварящия так се записва кодът PHP. В нашия пример, който съм подготвил тук, ще създам три променливи и с помощта на echo ще ги отпечатам на екрана. Първата променлива, която ще създам, ще бъде txt. Това е името на променливата. И в него ще си запиша Hello World. Тази променлива txt съдържа текстът Hello World, т.е. съдържа стойността Hello World. Ще си създам още една променлива, която ще се казва X и ще съдържа стойността 5, и още една променлива Y, която ще съдържа стойност 10,5. Така, с помощта на echo ще извикам по-отделно променливите, като първата txt. Едно echo също ще извикам break, т.е. да отидем на следващия ред, не да бъдат на един. Продължавам нататък с променливата X. Още едно echo за break. И echo Y. Така. Запазвам файлът. Аз съм си създал в www директорията на LAMP сървъра, т.е. папката на LAMP, една папка уроците PHP и вътре в нея ще си запазя този файл, като ще го именувам пример номер 1.php. Отварям си браузърът. Вече знаете, че с localhost се достъпва директорията www. Вътре в нея имам папка уроците в PHP. Влизам в тази папка и извиквам името
на съответния скрипт example1.php. Виждате как трите променливи, които си декларирах, се отпечатаха на екрана. Запомнете, че когато придавате текст към променлива, в случая txt, заграждайте стойността и в кавички. За разлика от други езици за програмиране, PHP няма команда за декларация на променлива, а тя се създава в момента, в който за пръв път и придадете стойност. Видяхте как се отпечатват променливи. Ще направя още няколко примера. В PHP се използва echo за извеждане на данни на екрана. За целта ще си направя един нов файл. От файл new и избирам PHP. Ще ги махна тези HTML тагове, защото в момента те не ни трябват. Така. Създавам си една променлива txt, която ще съдържа стойност уроците.bg. И сега с помощта на echo ще извикам тази променлива, като преди това ще напиша Welcome to txt, т.е. welcome, и когато се интерпретира този скрипт, ще отпечата welcome to уроците.bg. Тук използвам, т.е. добавям променливата към екото. Запазвам файлът като пример номер 2.php. Отварям си браузърът. Отново достъпвам www директорията, уроците.php и пример номер 2.php. И виждате, отпечата се Welcome to уроците.bg. Това може и по друг начин да бъде записано Всъщност наново ще го направя. Отново изтривам HTML таговете. Така. Създавам си отново една променлива txt, която ще съдържа стойност уроците.bg. И отново с echo ще отпечатам на екрана следното. Например, welcome to с знак точка също е плюс, т.е. прибавям към welcome to променливата txt и добавям удивителен знак. В случая имам един текст добре дошли плюс променливата txt, която съдържа уроците.bg. Запазвам го като номер 3 и тук горе си го достъпвам. example3.php и виждате, тук съм изтървал интервал, което всъщност трябва да е тук. Запазвам го, рефрешвам страницата и виждате welcome to уроците.bg. Следващият пример е отпечатване на сумата от две числа. Нов файл. Отново изтривам HTML таговете и си декларирам две променливи. Едната ще бъде x равно на 5 и променлива y равно на 4. Отново с помощта на echo просто записвам променлива x плюс променлива
y. По този начин сумирам двете променливи. Запазвам го като пример номер 4. Връщам се в браузъра и достъпвам този пример. И виждате, отпечата се сумата на двете променливи, която всъщност е 9. Така, в PHP типовете на променливите обикновено се задават автоматично в зависимост от присвояваната стойност. В случая аз съм декларирал тип на променливата целочислен тип. Може да бъде с десетична запетая, да бъде текст и така нататък. Споменах ви, че те се задават автоматично типовете на променливите, в зависимост от присвояваната стойност. А при други езици за програмиране, като C, C++, Java, програмистът трябва сам да уточни името и типът на променливата преди да я използва. Съществува също така наречената област на действие на променливите. Значи, PHP променливите могат да бъдат декларирани навсякъде в скрипта, а тази област на действие всъщност означава къде променливата може да бъде използвана. В PHP съществуват три области на действие. Има локално, глобално и статично действие. Сега ще ги разгледаме по-отделно, за да видите как работят. За целта ще си направя отново нов файл. Изтривам HTML таговете. Така, първата, която ще разгледаме, ще бъде глобално. Т.е. променлива декларирана извън функция. Има област на действие global или глобално действие и може да бъде достъпна само извън функцията. За целта ще си направя една функция, която ще бъде с име myTest. Няма да съдържа параметри. И в тази функция ще извикам един параграф, който ще пише, че променливата x вътре в функцията е две точки и извиквам променливата x, която всъщност забравих да декларирам. Ето тук ще си я декларирам променливата x и тя ще бъде 5. Вижте, че тя е извън функцията, т.е. има глобално действие. Отдолу ще си направя едно извикване на функцията myTest. И отдолу отново ще извикам един параграф, което ще означава променливата x извън функцията е и отново извиквам променливата x. Съответно затварям и параграфът. Така, запазвам файлът като пример номер 5, .php и да обобщим примерът. Имаме една променлива извън функцията myTest. Функцията myTest всъщност извиква един параграф, в който ще извикваме нашата променлива x и извън нашата функция отново извикваме параграф с променливата x и да видим как работи. Пример номер 5. Отпечатва грешка, защото се опитвам да достъпя тази функция вътре в т.е. тази променлива, опитвам се да извикам вътре в функцията, но понеже декларирана така глобално, тя е достъпна само извън нея и затова във функцията не работи тази
променлива. Продължаваме нататъкът с променлива декларирана в рамките на функцията, която има локално действие. Тя ще бъде достъпна само в рамките на самата функция. За целта си създавам function myTest отново, която ще има променлива x5 и ще отпечатам отново един параграф, която ще бъде, просто ще отпечатам променливата. И ще си извикам функцията, а отдолу под него ще извикам отново един параграф. И вътре в този параграф ще извикам отново променливата хикс. Така, тук може да запиша някакъв текст отново, variable x inside function is. Тук отново извиквам функцията, т.е. променливата искам да отпечатам. И този пример, значи променливата хик ще се отпечата само в този параграф, понеже е с локално действие. Тоест, тя е само достъпна в функцията myTest. Да видим. Запазвам го като пример номер 6.php и си опускам примерът. Unexpected. Някъде съм изтървал точка и запетая, да, ето тук в екото. Рефрешвам страницата и виждате, че променливата в функцията е 5, а извън функцията дава грешка, защото този параграф не може да достъпи тази променлива. Значи, имайте предвид, че може да имате локални променливи с едно и също име в различни функции, защото локалните променливи могат да бъдат разпознати само в функцията, в която те са декларирани. Съществува и още една област на действие, статично, което обикновено когато функция е изпълнена, всички нейни променливи се изтриват, но обаче има случаи, в които искаме локална променлива да не бъде изтрита. Например, ще се нуждаем от нея в по-късен етап на работа и за това ще използваме статична променлива. За да направим една променлива статична, използваме ключовата дума static преди нея, когато декларираме променливата. Отново си създаваме една функция, за да видим как работи тази статична променлива. Отново function myTest и ще си създам една статична променлива, която ще бъде x и ще има стойност 0. Ще отпечатам в тази функция променливата x и променливата x ще искам да се увеличава с 1. Това записано означава, че ще се увеличава променливата с единица. Извън нея ще си извикам променливата, т.е. функцията, извинете, 3 пъти, за да видим как работи. Така, запазвам го като пример номер 7.
init.php. И по този начин, всеки път, когато извикваме функцията, тази променлива все още ще съдържа информацията, която съдържаше от последния път, когато функцията беше извикана. Извиквам го този скрипт, т.е. пускам го, за да видим. Само че тук може би трябва да има брейк, за да видим по-ясно как се случват нещата. Така, 0,1 е 2. Виждате, че нулата все още съдържа информация, която съдържаше от последния път, когато функцията беше извикана. С това, зрители, завършва урокът за променливи в PHP.